се чудя какво толкова ни харесвате на България. Ще кажеш, че тук има опустошителни природни бедствия, като торнадо, цунами, земетресения, наводнения, бури. Да, има наводнения, но те са породени от човешка грешка. Ние не сме пряко заплашени от тероризъм, както са много от западните страни, и САЩ, и Русия. Ние не сме длъжни на територията на нашата страна да съжителстваме с 100 други нации. Ние не сме в война. Не знам защо никой не оценява този факт. България не води военни действия с никой. Живееме в много по-сигурно време. Въпреки хилядите новини, които слушате целодневно за убити хора, прегазени хора и така нататък. Преди 100 години, малко повече от 100 години, като излезеш от вас, шансът да бъдеш убит, изнасилен, изтезаван, отвлечен е бил в пъти по-голям, отколкото е сега. Ние не сме роби. Защо забравят историята на България това, че ние не сме роби, а сме свободни хора? Аз България обичам и точно заради това останах тук. Имаме уникална природа, вода в изобилие, плодородни земи, вкусна ни е храната, имаме богата история. Жалко, че само ние се знаем. В България могат да се развиват над 9 вида туризъм. Може да се превърнем в Силициевата долина на Европа. Ние сме заобиколени, въпреки че сме малко на брой, сме заобиколени от много талантливи и способни хора. В България съм си вкъщи. Ако живея в друга страна, ще се чувствам все едно съм на гости. Не мога да разбера обаче защо толкова всички си мислят, че на Запад и в други страни е много по-добре да се живее, отколкото в България. Да, единственото нещо това е заплатата. Заплатата е много по-добра там. Но за да получаваш тая много по-добра заплата, ти трябва да си скъсваш газа от работа. В България има много повече роднини и приятели, на които мога да разчитам. А тези, които не са тук, един ден ще се върнат. Тези причини да обичаш България сте ги чували многократно. Но са много малко хората, които са ги оценявали и точно заради това те са се превърнали в тривиални. Аз обаче обичам България поради още една причина. И това е, че тя е бедна. Удоволствие ми доставя да гледам как България се развива. Той е като малко дете, или като домашен любимец, или като растение. Да го гледаш как се учи, как се развива, как расте, как поумнява, как става по-добро и по-силно. И ако мога да помогна на България по някакъв начин тя да се развива по-бързо, удоволствието ще е още по-голямо. България има абсолютно всички нужни условия за нормален и спокоен живот. Имаме вода в изобилие, плодородни земи. Не воюваме с никой. Няма опустошителни природни бедствия. Какво е на България, бе, скъпи сънародници? Няма пари, няма пари, няма пари. Бог да прости, стара майка ми казваше едно време: Монка, ако човек не е доволен на малко, и на много няма да е доволен. Това бе по повод, когато бях малък и се опитвах да й помагам, но не беше достатъчно. Това се отнася точно за вас, скъпи ми сънародници. Вие не оценявате това, което имате, а сте се концентрирали единствено и само върху това, което нямате, а именно парите. И затова постоянно сте недоволни. Трябва да оценявате това, което има в България, защото то не е никак, ама никак малко. Защо нямате пари? Управляващите, нали? Те са виновни за всичко в тази държава. Кой друг? Няма кой друг. Само управляващите, тези горе. Те ограбват България, те продават България, те взимат всичките пари. Нали? Давайте сега събираме камъни и да почвате да ме целите, защото сега ще ви кажа, че не управляващите, а вие сте виновни да сте бедни и да нямате пари. Вие сте тези от чистачката до собственика на компанията, които създавате тази лоша среда, от която се появяват тези некадърни и глупави управници. Управляващите са вашият образ в огледалото. Виждайки ги в Народното събрание, те не правят нещо по-различно от това, което правите вие всеки ден. Няма как едно дете, което расте в среда на пошлост, корупция, отбий номер, неспазване на правилата, тарикатлък,
И като стане на 40-50 години и вече е политик, то да прави нещо по-различно. Просто няма как да стане. Изприщам се, като чуя някой от следните фрази да ги повтаряте постоянно и навсякъде. Затова сме на това дередже. Българска работа. Нашата действителност. Никога няма да се оправим. Никога. Тази държава никога няма да се оправим. Не. Пига ти скъпаната държава. Това само в България го има, бе. Не, ама няма го само в България. Съжалявам. В цял свят хората са едни и същи. Има и добри, има и лоши. Има кадърни, има некадърни. Не може само в България да има нещо такова. Има го в цял свят. Нали ви ясно, че абсолютно на никой не му пука за вас. На никой не му пука яли ли сте, спали ли сте, щастливи ли сте. Нито на европейци, нито на американци, нито на руснаци. На никой не му пука за вас. Вместо постоянно да мрънкате и да се оплаквате, положете малко усилие да промените положението в България и да живеем всички заедно по-добре. Много простички неща трябва да направите. И аз ще ви ги кажа. Много е важно да спазвате правилата. Съобразявайте се с околните. Ако видите някаква нередност, точно така, бъдете клюкарки, защото тапанара няма как да се научи, ако някой не сигнализира за тази нередност. Винаги следете всичко около вас, какво се случва и се съобразявайте с хората около вас. Ако пък те неща са ви толкова трудни и невъзможно да ги направите, да се съобразявате с хората около вас и да спазвате правилата и да сигнализирате за нередности, моля ви се, спрете да мрънкате поне. Като нищо не ви се прави, поне не създавайте напрежение и не повтаряйте едно и също по цял ден. Не ми съжалявам. Съжалявам, скъпи сънародници. Това е. За да се случи нещо в България по-нормално и по-добро, вие трябва да положите някакви усилия. Никой нищо няма да ви даде на готово, разберете го това нещо. Нито пари, нито работа, нищо. Всичко зависи единствено и само от вас. Много съм гаден, нали? Не е хубаво някой да те обвинява и критикува. И аз не обичам някой да ме критикува. Обаче, когато критиката е градивна, бързо ми минава яда и полагам усилия да променя нещо в себе си. Сигурен съм, че ще има хора, които ще се слушат думите ми и ще приемат критиката като градивна и ще се опитат и те да променят нещо в себе си. Защото първо, за да се промени една държава, първо трябва да промениш себе си. Колкото и банално да звучи това. Ще си позволя да ви дам няколко съвета. Искрено се надявам да ги приемете. Първият е: никога, ама никога не вярвайте на медия или хора, които ви показват и ви говорят само за едната страна на проблема. Защото това е 100% манипулация. Всеки един проблем, всяка една тема винаги има повече от една гледна точка. Вие трябва да чуете минимум две от тях и на базата на вашите принципи, разсъждения, мислене, възгледи да си направите извода коя страна да заемете. Едно от най-гадните неща е да мразиш работата си. Обаче, кои са хората, които мразят работата си? Това са мързеливите. Защото за да откриеш това, което би ти доставило удоволствие да работиш и да правиш всеки ден, се изискват усилия. Изискват се усилия, след като си го открил това нещо, ти да се отдадеш на него. Да се развиваш, да се научиш как да го правиш по добър начин, че да може от него да изкарваш и пари. Затова не бъдете мързеливи, а търсете това, което би ви доставило удоволствие да работите. Много е важно. Всеки знае и всеки ви го е казал по 1000 пъти. Само не мога да разбера защо никой не полага усилия да го открие. Да открие това, което обича да прави, да открие страстта си. Моля ви се, научете се да правите нещата както трябва. Не отби номер, не да минеш тънко, не да се изтъркатиш, не да намериш далаверата. Правете нещата както трябва. Дали би било то продукт, дали било услуги. Старайте се да бъдете най-добрите в това, което правите. Бъдете добри примери за подражание на своите деца. Защото в медиите добри примери за подражание няма. Там са лошите примери. Съжалявам, но е така. Преданията са пълни с пълни глупости. Кой е коя сменил, кой срал, кой се друсал и така нататък. Изключително ненужна информация за нас. И за децата. Образувайте се, мислете, подлагайте всичко под съмнение. Дори това, което ви казвам сега. Най-големият враг на тарикатите
и на далавераджиите са интелигентните хора. Скоро тях няма да ги има, затова трябва да има интелигентни хора да ги заместят. Мислете. Аз вярвам, че България върви в правилната посока. Вярвам, че вече тези далавераджи, тарикати и тези, които не спазват правилата, ще стават все по-малко и те няма да служат за пример. Аз вярвам, че амбициозните, способните и талантливи българи ще изпъкват и ще бъдат повече забелязвани и точно те ще са този нужен на България пример. Аз вярвам, че много българи ще се върнат в нашата страна. Аз виждам, че в България се случват и много положителни неща, въпреки новините, които виждаме всеки ден. Но просто трябва да имаме тази способност и това желание да не виждаме само отрицателното, което се случва около нас, а да оценяваме и виждаме положителните неща, защото ги има и те не са малко. Аз ви гарантирам, че до 5 години, ако България не участва в война или няма някакъв опустошителен природен катаклизъм, нашата страна ще бъде в много по-добро състояние. Всеки преход от един държавен строй в друг трае между 20 и 40 години. Ние сме 25 години вече в този преход и неговият край се вижда. Обаче, за да стане по-бърз, ние всички трябва да положим усилия това нещо да се промени. Не искайте само работа, пари и здраве. Искайте образование, защото ако нацията ни е пълна с образовани хора, то със сигурност ще има и повече пари, и по-добро здравеопазване, и работа, разбира се. Мислете и подлагайте всичко на съмнение и полагайте усилия да се промени всичко тук. Аз съм Симо, абонирайте се за канала на Моята Остая, харесайте страницата ми във Facebook и ако вие споделяте мисленето, което изказах вече колко минути стана, не знам, палец нагоре. До скоро!